Дистанционно, то скрыть вообще записывать. Добрый вечер. На завтра сядем в Европу, чтобы было обучено и могливо. А обучено с болезнью с нашей студенты на дистанционно. Значительно не рассказывали о чакай, утре съм на английски от 2 часа. По голямата част от Скандинавия. Над Италия ще остане предимно слънчево, а над Пиренеите ще се заоблачи. На Балканите ще бъде слънчево. По-значително увеличение на облачността ще има на североизточните райони. На места около реките ще има сутрешна мъгла. У нас ще бъдат предимно слънчево. Сутринта на места в купловините, по долините на реките ще се образува мъгла или ниска облачност. Около плавно облачността ще се разкъса, а мъглата временно ще се разсее. Минимални температури между -7 и -2, максимални между 2 и 7 градуса. В планините ще остане предимно слънчево и почти тихо. От вторник до края на седмицата ще бъде облачно и мъгливо. Временно подобрение на видимостта, а на места и намаление на видимостта има около и следва. В края на седмицата в западните райони е възможно да превали слаб дъжд. През повечето дни предимно слънчево ще бъде в планините. Минимални температури между -7 и -2, максимални между 1 и 6 градуса. Слабо повишение на температурите се очаква в края на седмицата. Десислава Банова ви представи синоптичната прогноза. Приятна вечер! Документирано. Вие не можахте да го вземете с нас. Няма проблеми, ама не можахте. Еми, не можахме, защото то сега баби, дядовци и шарабър. А, вие ще правите. Те искат изпращане. Кога ще съкръщават? На 25. На Коледа? Да. Нямам аз. Нобед в 12 часа. Да, на затолка. Ти кръщава ли? Ти подскочи от радост. Ти от радост ли подскочи, бе? Ало. Да, бе. Да, на затолка. Кръщавана съм. Еми, за мен няма значение дали ти или Калин. Бе, няма маса лапка, бе. Колко ми ли пи? Ей, си, шлопка, нали шъгът на маса. Тади да е, вари, като искаш. Е, бе, не, що му боли крака, бе. Аз си играх на фирма, не си бех игра, си му боли крака. Ти е по-малко, тук по-малко. Биби, буч. О, пепри. Казах си, за по-съм дошла. Какво викаш? А. Казах си за какво съм дошла. Кой да пусна бъде и върнитата му? Пусни нова телевизия да гледаме Биг... Биг Брадър. То почва някакъв филм. Биг Брадър, бе? Биг Брадър почва. О, да. Съпре, да колко се правиш на лук? Какво се правиш? Да ни се правиш на лук. Как така си стрете ти смееш? А да не получи? Що, бе? О, мама е рано, ма. Как се правиш? Не е рано, 8:30 сега в тис момент. Не измъчвайте горките бюджета. Магазини Лада има прикритни соледни предложения. Nokia 5260 за 549 лева. Сивет 570 за 339 лева. Nokia 61 лева. Ако сме съберем вкъщи и след тържеството вкъщи. В коя къща? Знаете, майка ми с баща ми, там всеки ми се къде ще ръбъра. И после когато идем някъде, четирим, като се разпърчим. Дом колоните. Това са моите.